Ако работим и старши трона на Бероя Александър Димитров вече пред вас, честата победа господин Димитров и вашето мнение за двобоя. Крайно мнение не мога да дам, дори и адекватно мнение, нали, не мога да дам сега, трябва да изгледам матча, но ще ми се така да стане още по-динамично дерби. Най-вече динамично, с малко по-висока класа. Поздравявам нашите футболисти с победата. Важни са трите точки, но и изграждането на отбора е важно. Поздравявам отбора на Верея, който беше един достоен съперник за нас. Мисля, че се получи така миролюбиво дерби. Не бяхме свидетели на някакви ексцесии. Поздравявам и публиката на Стара Загора, която си подкрепи дербито. Нямаше освиркване към един или други отбор. Мисля, че се получи така, обстановката беше добра. И двата отбора се намираме в началото на изграждането си. Пътя ни е дълъг, така че дано хората ни изтърпят и следващите дербита да са още по-добри, още по-динамични, още по-класни. Държавата топката през програма част от времето, имахте териториално предназначение, така казваме доволно, положението, че сте бяха малко по-добри. И очаквате ли толкова федерална игра от СД? Ами, те горе-долу играха по същия начин и с ЦСКА, така че това го очаквахме. Това, че държиме топката, не е критерий и не е компонент, който влияе на крайния резултат. Разбира се, че ситуациите пред гола, влизането в противниковото наказателно поле, това са критериите, спечелените единоборства. Си търсиме ситуациите, това, че сме владели топката, сме владели, за да си търсиме ситуациите, за да създадем положение. Не е единствения компонент от футболната игра, върху който ще работим. Нов нападател, обмислите ли? Я ми кажете, Португалия с кои двойка централни нападатели станаха европейски шампион? В световен мащаб, типичните, нали, знаете, въртат се 3-4 топ нападатели, взимат огромни, нереални за мене пари и всичко друго е някакво така компромисни варианти. Така че можем да търсим крила, нали, шегувайки се го казвам. Търсиме футболисти във всяка линия, които да повишат нивото на отбора. Това може само да ви кажа. Ако дойде Ибрахимович и се съгласи на нашите условия, няма да го върнем. Добре, благодаря ви много.